Здравейте, хора! Днес ще пробваме шоколад и фъстъчено тофи. От тези неща не се дебелее. Ето вижте как се казва. Шоколада най-много ми хареса. Сега ще пробваме шоколада. Изчакайте. Много е хубав шоколад. Така изглежда хубаво, че е замразен. Има вкусно нутела. Да, тук си правим за видео. Фъстъчено тофи. Гадно е, има малко гадно е, старо е. Чао!